Аз съм Аня Пенчева. За някои съм обичана филмова и театрална актриса, за други съм отричан секс символ и звезда, а най-обичан да съм желана мама и съпруг. Аня Пенчева е една от най-горещите жени на България. Всяко нейно появяване на сцената и екрана се превръща в истинска сензация. Уникалните й чар и сексапил я превръщат в най-недостижимата фантазия на милиони мъже. Не една и две от ролите й са предизвиквали разгорещени обществени дебати и скандали. Искам да покажа на децата си, че никога не е късно да опитат нещо ново, да се научат на нещо ново. Ако не става с талант, то става с бой. Вижте тия синини. До сега имам два брака и толкова бой не съм изяла, колкото в подготвителния период на Dancing Stars. Аз съм Рангел Спиров, трикратен шампион на България на 10-те танца. Имам много титли зад гърба си, но този път съм още по-мотивиран, защото ще танцувам с абсолютен аматьор. Тук съм, за да спечеля. Никой не ме чака. Добър ден. Добър ден. Здравейте, приятели. Аз съм Аня. Аз съм Рангел, приятели. Много. Здравейте. Много почна се. Много е висок, много е красив. А това ли ти е естествено коса? Не, това съм се направила заради тебе специално. Гримирахме заради тебе специално. И всичко, което имам вкъщи, съм си го сложила заради тебе. Супер. То не остана много. И за първи и последен път ще ме видиш в този кичол за грип. Да го сложим обувките. И да махнем кинг галерията все пак. Имам чувството, че ще се блъсна в огледалата. Раз, два, три. Тръгвам два пъти един и същи крак. Една стъпка страни, събираме, после са по две назад и две напред. Вчера сме го казали, не го помня. Днеска го казах. А, днеска? Да. Запомни ли го? Не. Да, разбра ли го? Не. А, не, не, не. Не съм готова за сама. Не мога. Няма, не мога. Можеш. Има очаквания от мен, все едно съм се занимавала цял живот с това. А много е страшно така да знаеш, че партньора до теб е в друго измерение, на друг език говори. Ти нищо не правиш, за да го видя аз къде е грешно. Всяка стъпка ме гледаш изпитателно. Добре, аз съм тук. Ами айди съм човек сама. Няма да можеш, защото ти разчиташ на мен. Вчера и беше проблем, че не можеш да повярва, че можеш да ги направи нещата. Толкова си пластичен, че ме потискаш. Днеска беше проблем, че мислеше прекалено много за стъпките. Тя се стегна и не можа да се отпусне да ги станцува свободно. Раз, два. Раз, два, три. И аз през цялото време се стремях да запомня всичко, всеки детайл и никакво удоволствие не изпитвах. Просто само попивах, броях. Бавно, бавно, бързо, бързо. Бавно, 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 бързо, бързо. Всичко, което не е естествено, мен облъсква. Стига съм ревала. Стига. Дами и господа, Quick Step ще танцуват Аня Пенчева и Рангел Спиров. Deep.
Киров. Галена, Галена, заповядайте тук, заповядайте. А нещо се усъмотявате, не дайте така. А, заповядай, това нещо се виждала такова, предполагам. А, Галена, вашият коментар... Не знам дали Рангел ти е бил, но ти е направил танцорка. Всичките ти притеснения, че това е едно ново... Кажи ни, Рангел, сега бил ли си или не? Не, напразно, значи, така те обвиняват. Нямаше нужда, тя с всичко се справяше. За мен ти днес демонстрира необходимото за стандартните танци елегантност и величие. Изпълни си хореографията с лекота, както твоята ефирна рокля. Грешки допусна, позицията трябва да оправим, рамото да свалим малко назад, но характера и темперамента, който вложи в танца, мен лично ме грабна. Браво! Браво, заповядай! Наистина чудесна и подходящата хореография. Усети се химия между вас. Вярно, имаше някои дребни грешки, като позиция на крака, но това няма да го гледам. Защо казваш, че не изпитваш удоволствие? Аз видях това. Или си толкова добра актриса, че успя да ме заблудиш? Това хубаво ли беше, лошо ли, не знам. Госпожа Робева? Аня, нямам думи. Така си мислех, като те гледах, как може един поет, например, да съвмести две абсолютно несъвместими понятия? Знойна плът и призрак лек. И сега, когато ти танцува, точно това видях. Най-важното е, че наистина си голяма актриса, защото ти демонстрира тази фриволност, която предполага танца Quickstep. Страхотна си! Наистина. Наистина. Не плачи. Съжалявам, но трябва да се разделим. Радост! Вземи ги. Радост. Не, това ти го подарявам. Моля ти се. Дами и господа, припомням ви, че тази вечер ще видите 7-те двойки, в които звездите са жени. В четвъртък двете двойки, които с най-нисък комбиниран резултат, ще се срещнат директна елиминация и едната от тях ще напусне шоуто. Радост! Хайде, сега да видим как ще посрещам. Е, много добра беше. Благодаря. Поплакава визитката, но гледам, че се порадва сега. Ми да, все пак не го пребих. Да. Искам сега да покажем кръчето. Дай го тук. Дай го. Ето го. Да. Сега. Да. С този крак изтанцува страхотен квикстеп. Ще мине ли скоро? Ми не знам, зависи от вота на зрителите. Нека първо обаче да видим какви са оценките на журито. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Галена Великова. 7. Владимир Божилов. 7. Нешка Робен. 7. 21 точки от общо 30. Доволна ли си от този резултат? Много. Благодаря.